Представи си следното. Паролата е ключа за къщата ти. Някой намира този ключ, влиза вътре и бум, вече е вътре. Същото ще ти обясня как можеш да се защитиш от това нещо с примера, който ти дадох току-що. Двуфакторната и мултифакторна автентикация. Двуфакторната автентикация представлява това. Имаш ключ за къщата ти, но след това имаш още една врата, където е отделен ключ. Влизаш и вече си вътре. Тоест, ако някой намери ключът ти, т.е. паролата ти, няма как да влезе без другия ключ. В интернет е това, че на теб ти изпращат имейла с код или SMS. Мултифакторната автентикация какво представлява? Тя е подобна на двуфакторната автентикация, но е повече от два метода. В момента ти обясних два. Имаш ключ за вратата, имаш ключ за втората врата, но ти трябва и трети. Примерно пръстов отпечатък. Примерно да изключиш алармата или нещо друго. Все повече от два варианта. Това представлява мултифакторната автентикация. В интернет, т.е. да влизаш в акаунта си, на теб ти трябва парола, SMS код, пръстов отпечатък, може би и лице. Това е. Нищо повече. Благодаря, че ме изслуша и бъди по-сигурен в интернет. Айде, последвай ни!